О, в какъв хубав ден за разход. Какво става? Абе, брат, БМВ-то. Кое е БМВ, бе? Абе, накраси, бе, оня на Къде? Пижо, бе. Къде? Къде ли? Добър вечер, хора. Аз съм Дани от Бричка. Пак ли? Отново. И тази вечер ние ще ви покажем новия ми аутфит. Не показвай краката отдолу. Да, жив и здрав това камердията, че имаме субсидия за нови дрехи. Така. Тази вечер ние ви показваме не каквато е да кола, а BMW E60 M5 Color Edition. Чай, трябваше да натисне пауза. Почекай, дали да я знае? Та така, колата е 2005 година, нали така беше? 2006 те. Мой кул. 2006 година, 2005, те да са се забрах какво беше. 2005, 177 кони. Така, наближи. Наближи. Айде наближавам. Не снимай гумите, са фарове. Тихо, бе. Красиви. Не мога да кажем нищо. С изключение, че не му работят, нали, част от тренинговете. Да, хубави са. Нали, хубави са. А гумите? О, накрая, че му стане лошо направо. Човек, още са зимни гуми. Човек трябва да дръпне един кредит. Купи едни железарки. Така. Огледалата не са прибиращи. Тук се вижда, че е заварено. Та няма на къде. Какво? Не виж, са заварени, брат. Аз какво го показваш? А казах ти да не го показваш. Дайте направо да ви покажем отвътре. Айде. €200 до тук. Да, чувате. Дано се е чул на клипа. Това знаеш, ще отнесам аз го. Колата. Отвътре широчка. Не мога да се намести. Удобна. Наверно не мога да се наместим. Разполагаме Какво отзади, бе? Петка. Разполагаме с пълен LPG. Не, хубаво е. Колата е хубава, вътре е запазника. Да. Така. Сега. Имаме джойстик, който собственика не знае за какво действа. По-силно. Имаме мултиволан. Имаме автоматични фарове. Да, това го виждаме, да. Друго? Друго, какво трябва да изрезва? Няма какво да изрезва. Освен, че е 6 степена скоростна кутия. 6 степенна? Да. Добре. Това не знам дали му вика, че е големата навигация или какво, не знам. Я не виждам толкова голема. Ставай да одим отзаде да видим. Оп, да, не виждам. Карбонче. Къде виж тук? Това? Иванов ауто. Така, другата забележка, която е подлакътника малко уяден. Представяш ли? Така. Да не минаваме направо отзад. Отзаде, бе, не тук. Не, имаме какво да показвам от тук. Разполагаме с клетка за котки. Я да видим тук дали... Няма се да видят теб. Да. Запазена е хубава. Не работи. Да. Показвай пак. Газарията работи тук. Добре. Дай ми отзаде какво става да набръчка. Отзаде! Пълна каладжийска работа. M5 Каладжишън. Не е competition, каладжишън. Да, само че се отваря резко багажът. Ти. Оп! Какво става тук, да не бричка? За пръв път имаме шофьор, който си е подготвил всичко. Мали, колко масло побира това, бе? Кастрол! Не, какъв кастрол е? Това е Тотал Кварци. Тотал Кварц друг път. Ви са. Орце указания, има възходи, има и падения. Добре. Аз 100. за първи път виждам толкова подготвен шофьор на БМВ. Това не питай. Не искаме да запитаме. Поема отзаде. Багажника е верно голям, бе. Много дълго. Оу. Резервен. Оу. Това обаче не е караната от тира, брат. Да не ти си споти докато правиш Аз ревюто се на BMW. притеснявам да ни аз щуплен човек, че иначе толкова клип ще излезе много слабо. Да, другата газария за шофьора е, че му работи двата плафона, нали, има пари. Скоро че сложи и лед. Да. Така. Тавана.
И пък ако покажеш това, нещо. Теджаните, не знам кой модел са, обаче според мен това са оригиналните си. Не е 60-ката. Други забележки по 60-ката. Няма. Абсолютно никакви няма. Не сме чули как работи, не знам как работи. Така че мога да я запалим. А за тия тротинетки какво ще кажеш? Убийци. Да. Нали? Това мога да препарира. Добре. Тротинетката дали ходи повече от E60? Ами със сигурност. E60, извинявайте, има хлапсус. Да, да. Това ли ме, аз двете отзад. Дай му лекичко! Какво се речу отзад? Трябва да преси. Какво бе? Стига! Не се диша. Да, потонец се диша. Заповядайте, заповядайте. Пак се чу. Тук изреваха още 400 евро. Време да видим истина. Внимавай, леко. Не го пускай сам, не го пускай сам. Много чистичко, много подредно, Дане. Двигател е мит от сафтикаса. Не е мит, чисти. Двигател е мит. Откъде знаеш? Чисти колко е чисто, брат. Тук е чисто по такива работи, къде няма достъпност да ги изчистиш. Играла парусовете. Така. Та, двигател не е 1.9 TDI, имам, това става. Не. Ами, хора, няма какво друго да кажем за E60-ката. Дано новия собственик на тази E60-ка да Покани го при теб. навърти много километри, да са му здрави гумите. Заповядай. Добре. Това не реве добре. Защо сега? Сега чух много аларми, но това ме притеснява. Това ще работи. От всички аларми това най-много ме Това значи, че притеснява. работи. Не трябва да работи. Така. Начало от всичкото видеа къде съм правил, Афродит и това, Шкодокурвата. Шкодокурвата. Да. Абе, не е като Шкода. Не, разбира се. Така, хора, това беше всичко от мен. Чао и до нови срещи.